Здравейте, аз съм Лъчезара и днеска втори ден от, след операцията. Чувствам се много добре. Също зрението ми е на 100%. Препоръчвам ви клиниката. Изключително са гостоприемни. Се чувствах много, много, много добре. Нямам нищо против да ме контактните във Facebook за повече информация и подробности относно преживяването. Изключително безболезнено и не бих казала приятно, но се чувствах много добре.